Здравейте, приятели! Аз съм Анди, а вие отново сте с Анди Студио. Днес ще изтегля победителите от томбулата на... Cartoon Network, разбира се! Както повечето от вас се досетиха и познаха кой е изпратил мистериозната кутия. Но преди това, искам да ви съобщя, че от днес стартира едно страхотно състезание на Cartoon Network, което ще се провежда за пета поредна година. Повече за него ще разберете сега от моите приятели в следващата анимация. Гледайте! Павкон. Здравейте! Ако и вие харесвате анимациите като нас, може да вземете участие в едно творческо състезание за деца от 6 до 15 години. Студио Въображение и е на Cartoon Network. Извинявай, но не чух. Каза ли кога ще се проведе? Не, ще се проведе в периода 16 април, 13 май. В него има три категории. За рисунка на анимационен герой, за сценарно табло и кратка анимация като тази. Всичко за студио Въображение може да научите от сайта на Cartoon Network. Линк към него ще намерите в описанието по-долу. Не се колебайте, участвайте! А сега продължаваме с теглянето на победителите от Giveaway. Благодаря ви, че бяхте толкова активни. Получих над 4000 коментара, но и наградите се заслужават. Пожелавам успех на всички! А сега да видим кой ще спечели първата награда. И тя е страхотен тефтер на Cartoon Network и един брой от стикерите. Спиридон Чавдаров! Продължаваме с втората награда, а тя е шапка на Белия от Ния Мечоците и още един брой стикери. И тя отива при... Shadowball и той е написал Cartoon Networks. Третата награда, която е раницата на Cartoon Network и пак още един брой стикери, отива при Gaming Studio BG и той е написал Cartoon Nerd. Написал Cartoon Nerd. И четвъртата награда, която от двата изстрелващи героя на Бен 10 и последните стикери отива при Ивайло Якимов и той е писал Cartoon Network, разбира се. Следващата награда обаче не е с упаковка, ето и нея, часовника на Бен 10 с двата изстрелващи героя. Защото трябваше да направим unboxing и review, обаче целият комплект е пълен. Опътването, каталозите и всичко. И тя отива при Стефан Цвятков, той е писал Cartoon Network. И най-яката награда, възглавницата на Гъмбо, отива... Става също така и за това да се мятате, да се мятате, да се само да спите и спите. Отива при... Влади Марич, който е написал Алекс Бош, Cartoon Network, щом го пишем на български, няма правилен начин за писане. Всички, които спечелиха, моля да се свържат с мен на този имейл, който ще бъде в линка в описанието. Също така, оставете име на родител и номера му. И не забравяйте, ако това видео ви е харесало, стръщайте долу палеца на дискане и се абонирайте за канала ми. Но, преди това, напишете ми долу в коментарите дали искате брат ми също да се включи в Анди Студио. Той ще бъде част с неговата поредица на Fortnite. Ще има ляко гейминг, ляко блъскане, ще се джасаме, ще се пуцаме, ще се стреляме.
на стол. Скоро почваме с Fortnite Gaming видеята, които ще са мега яки, така че се абонирайте, за да не ги изпуснете, ударете здраво камбанката за известия и се пригответе да се забавляваме на макс.